Закуска на тревата. Преди броени дни Егмон България издаде "Изчезналия герой", първата книга от новата поредица "Героите на Олимп" на Рик Риърдън, един от най-обичаните съвременни автори на младежко фентази. На българските читатели той е познат като автор на поредиците "Пърси Джаксън и боговете на Олимп" и "Хрониките на Кейн", както и на първата книга от поредицата "39 ключа. Лабиринтът с костите". Здравейте, казвам на Боряна Стоянова, която е редактор на "Изчезналия герой". Ще ни разкажете ли малко повече за новата поредица и по-специално за първата книга от нея? Здравейте! Значи, "Изчезналият герой" е първата от 5 книги от нова поредица, която Рик Риърдън пише като продължение на "Пърси Джаксън и боговете на Олимп". И въпреки, че централните персонажи в книгата, Джейсън, Пайпър и Лил, са съвсем нови за читателите, бързам да успокоя всички фенове на Пърси, че тримата съвсем скоро се озовават в лагера на нечистокръвните и там се запознават с някои добре знаети им герои. Всъщност така се поставя началото на едно ново приключение, което се оказва пряко обвързано с пророчество, изречено в края на петата книга. "Пърси Джаксън и боговете на Олимп", последния олимпиец. Доколко обаче са свързани тези две поредици, "Последния олимпиец" и събитията в "Изчезналия герой"? Двете са неразривно свързани, разбира се, но смятам, че той човек, който не е толкова запознат с първите 5 части, с "Пърси Джаксън и боговете на Олимп", би се ориентирал добре в събитията, защото всичко в света на боговете е ново и непознато за новите герои, така че те самите тепърва се запознават с митологията. Какво ново да очакваме тепърва? Най-новото е, че този път Рик Риърдън вмъква и мотиви от римската митология, посредством един от новите си герои, Джейсън, и римските аспекти на гръцките богове, което прави нещата още по-интересни и заплетени. Разкрити ни кой е изчезналия герой? Това мисля да запазя в тайна, за да не развалям удоволствието на тези, които още не са прочели книгата. Но мога да издам, че "Изчезналия герой" е един от 7-те герои, за които се говори в новото велико пророчество. Според вас, като редактор, на кого ще се хареса новата поредица на издателство Егмон България? Смятам, че "Героите на Олимп" ще се хареса най-вече на деца и тинейджери, които си падат по фентази жанра, хумора и приключенските истории. Разбира се, феновете на Пърси Джаксън сигурно ще са най-доволни от излизането на книгата. И повдигнете на финал още малко завесата, когато очакваме втората книга от поредицата. В Съединените щати втората книга ще излезе в началото на октомври и ние също сме си поставили за цел да издадем още есента. Всъщност дори до броени дни очакваме да получим английския текст и да започнем да я превеждаме. Като преводач пак ще бъде Александър Даганов. Благодаря ви много. Боряна Стоянова, редактор на "Изчезналия герой". Закуска на тревата.